Oh, здравейте всички от Вивбокс 7, аз съм Верум 961 и искам да ви обявя, да ви кажа, че ще има лайв стримове събота и неделя, дами и господа, дришня, лайна, прасета, глупости, за какво говоря, бе? И, значи, събота, не забравяйте, събота от 20 часа, лайв стрима на Blight Siden, Crazy 2, Dota Maniac, той ще прави от 20 часа, 8 вечерта, на по-прост език. Тази събота, сега ще кажа коя е дата. Значи, на 12-ти събота се пада, от 8 часа той ще направи лайв стрим на Dota 2. Не знам колко часа ще, но както миналото, вероятно ще изиграе една игра, ще спекте и това една игра. Така. А в неделя ще бъде най-мащабният лайв стрим, който до сега съм правил. Значи, между другото, ето го. Това е линка към на Blight Siden лайв стрима. Така че аз ще го сложа в описанието, в описанието на профила ми, на клипа, навсякъде. И тук ето да видите качеството горе-долу, какво е. Качеството е много добро, нали, бе, тук е всеки други лайв стримове има. Така, той е лайв стрим на неговия отбор там, и лайв стример, да, аз пък лайв стрима. Тук що аз даже се регистрирах в тази простотия, а его е, тук що се регистрирах, его е. Виждате, тук се теглят някакви глупости и бродкастваме, ала баба, просто ти. Дай ще го лайкна в Facebook. Facebook, на бей. на английско скоро. Та, значи не забравяйте. Събота от 20 часа, лайвстрима на Blight Siden на Dota 2. Неделя от, да речем, 12 часа. Моят лайвстрим, който ще протече доста време. Ще мина първите мисии в Grand Theft Auto San Andreas. Лайвстрим ще бъде изцяло на Сан Андреас и ще превъртам Сан Андреас на български, така че да видите какво представлява превода. Надявам се ицо.bg да ми даде превода, който сме направили до сега, за да видите актуално какво ще представлява. Така че ще бъде доста интересно, ще гледаме кът сцени и всичко. И като цяло ще това, ще оставя линковето в описанието на клипа и довиждане. И не само довиждане, имам някакъв жах на микрофон. Това е. Аре, чао, довиждане. Надявам се да гледате лайвстрима.